спират плановите операции за всички болници от понеделник в червените зони на страната. Единствената умисъл в тези действия е да могат да се освободят достатъчно възможности легла за ковидни пациенти. Започна предизборната кампания за парламентарния вот. На последното си редовно заседание депутатите обсъждат дали да възложат на правителството да преговарят и за ваксини извън Европейския съюз. Посещение на глава на Римокатолическата църква в Ирак. Защо папа Франциск замина за мюсюлманската държава? Здравейте, с обедните новини по света и у нас. От понеделник спира плановият прием в болниците, които попадат в червената зона в страната. Това са по-голямата част от всички лечебни заведения у нас, а с подробности по темата включваме репортера ни Цанка Николова. Добър ден! Добър ден! Плановите операции и плановият прием спират във всички болници в червените зони у нас. За съжаление, те са много повече, отколкото болниците в жълтата и оранжева зона. Заповедта за това се очаква по-късно след обед. До това решение се стига заради по-високата заболеваемост. По думите на директора на Александровска болница, професор Борис Богов, ситуацията предполага по-сериозни мерки от страна на лечебните заведения у нас. По този начин ще се освободят достатъчно легла за COVID пациенти, като така няма да се стига до натоварване на болниците. Каква е ситуацията в Александровска болница, където се намираме в момента? Вижте. В Александровска болница от предишното ми гостуване във вашето студио до ден днешен, това, което наблюдаваме, че на седмична база се увеличава процента на новопостъпилите с COVID-19, средно с около 2-2,5%. Сега в COVID-бокса или COVID-отделенията лежат 103 пациенти и всеки ден имаме нови случаи с около 4-5 от всички, които преминават през спешното отделение. Имаме свободни места. Заетите са около 40% от общо разкритите. Александровска болница не закри леглата ковидните, защото имахме ясна представа, че това ще се случи горе-долу, кога ще се случи новата вълна. Плановата дейност и операциите в понеделник спират и в Пирогов заради високата заболеваемост. А картината на разпространение на COVID-19 у нас показва 2198 нови случая при направени 12167 проби. Това означава, че положителните са около 18%. Вакцинирани са 20376 души. Общо поставените дози са 268500, а над 46700 са получили и двете дози. Вчера, знаете, беше пусната и електронната система за записване на час за вакциниране, но заради големия брой желаещи се стигна до технически сривове в системата. Благодаря. Информация на Цанка Николова и към Враца, където днес са в сила по-строги мерки. Маските стават задължителни и на открити пространства при струпване на хора. С подробности за мерките в региона включваме кореспондента ни Мирослава Георгиева. Добър ден! Регионалната здравна инспекция във Враца въведе по-строги мерки за община Враца заради увеличаващия се брой на заразените с COVID. От днес вече е задължително носенето на предпазни маски на открито, но само при струпване на хора. Такива места са пазарите, тържищата, изложения и други. А при провеждане на мероприятия на открито, както и на закрито, е задължителна маската от всички участници. Забраняват се от днес и свижданията в лечебните заведения, а при продължаващо нарастване на броя на заразените с COVID ще бъде преустановен плановия прием, както и плановите операции. Институциите ще следят за спазването на новите противоепидемични мерки. При нарушение ще бъдат налагани санкции. Мерките ще важат от днес, 5 март, до 18 март включително. Мерките са временни, казвам, защото те могат да бъдат променяни в зависимост от развитието на епидемичната обстановка. Днес, като че ли повечето хора не знаеха за новите мерки, вижте.
Аз я нося по принцип и през деня маската, но не съм чула, нали, че е задължително. Вероятно, това е локално. Допълнително решение някакво това. За Враца. За Враца става. Защото случаите са много. Не знаех. Значи имам я в момента, ще я сложа. Да покажа дисциплинираност. Благодаря ви. Винаги ги носиме. Изпълняваме разпорежданията. Така че обаче, като погледнете наоколо, не е така, нали? Попитайте тех, защо ги не носят. В съседните две области, в Монтанска област, така доближават се до червената зона. Видинска област остава спокойна обстановката. Благодаря за тази информация, Мирослава Георгиева, за мерките в Враца и региона. Започна предизборната кампания за парламентарния вот на 4 април. Тя ще продължи до 2 април, а третия ден за размисъл. В надпреварата за 45-то Народно събрание се включват 22 партии и 8 коалиции. А на последното си редовно заседание днес, преди да се разпуснат в предизборна ваканция, депутатите гласуваха решение да възложат на правителството да обсъди с Европейската комисия възможността България да преговаря за ваксини с страни извън Европейския съюз и Европейското икономическо пространство. С тази формулировка управляващите промениха искането на БСП кабинетът да преговаря за доставка на руската ваксина Спутник. Това предизвика размяна на реплики, повече от Деси Маркова, която проследи дебат. Добър ден! Здравейте! Това решение беше взето без гласовете на БСП и ДПС. Управляващите мотивираха това преформулиране на искането на БСП за да не е само за ваксината Спутник, с това да дадат по-широка възможност на правителството да преговаря и за други ваксини извън Европейския съюз, както и да бъде спазено европейското законодателство, което изисква ваксината руската да бъде одобрена от Агенцията по лекарствата в Европа. От БСП контрираха с това, че това не е изискване задължително, защото самия здравен комисар е казал, че всяка страна може да вземе национално решение по отношение на ваксините. Дадоха пример с това, че го правят в Унгария, в Австрия, Полша, Чехия вече са доставили от руската ваксина. Прехвърчаха обвинения в лобизъм. От ДПС казаха, че този последен работен парламентарен ден приключва с надцакване. Чуйте ги. Ние внасяме много ясен проект, който задължава Министерския съвет да предприеме ясни преки действия с руската страна за определен вид ваксина. Вие отказвате това нещо и препращате цялата отговорност към Европейската комисия, за която се криете за пореден път. Самата Европейска комисия, чрез най-висши свои говорители, няколко пъти е казала, че държавите могат да поемат тази отговорност, ако го искат. Многократно заявих тук, че ние сме длъжни да спазваме действащото законодателство в Република България по отношение на лекарствените продукти в хуманната медицина, което не позволява за препарати, които са резултат от биотехнологии, които са за ваксинопрофилактика, да минат през национална ускорена процедура по одобрение. Такава процедура трябва да бъде само централизирана от Европейската агенция по лекарствата. В тази връзка ние предлагаме наистина българското правителство да се ангажира с доставката на повече продукти за ваксинопрофилактика. Но тогава, когато те са минали задължителните процедури, които Европейската агенция по лекарствата изисква, за да се докаже тяхната безопасност. За съжаление, работата на това Народно събрание ще завърши така, както започна, с разнопосочни послания. Непредвидимост, прецакване и изземване на инициативи, когато те са добри, с валяка на мнозинството. Това не е добро послание и добър завършек на 44-то Народно събрание. Днес в последния си работен ден, последното си работно съвещание, така да го кажем, защото депутатите ще се съберат поне още веднъж на финала на 25-ти, за да се разпуснат официално. Депутатите отхвърлиха решение да бъдат дадени награди на творци, на 92-ма творци и певци за заслуги към държавата. Причината беше чисто процедурна, не беше внесен доклад към решението. Благодаря, Деси и Маркова, с новините от парламента.
Скандали между чакащи пред имунизационните кабинети в Резе и Варна, хора, на които предстои ревакцинация и ангажирани в предстоящите парламентарни избори, са влезли в конфликт с чакащи за масова имунизация. Защо се стигна до напрежение, ще разберем от Петя Иванова. Здравей! Добър ден! Намирам се пред регионалната здравна инспекция във Варна, където в момента ситуацията е спокойна. Не така обаче беше тази сутрин. Причината за възникналите конфликти е, че все още има хора, които не са разбрали, че зелените коридори във Варна са отворени само след обед от 12.30 до 16 часа, а през нощта работи само един кабинет в диагностично-консултативния център Света Клементина. Чуйте какво каза една от свидетелките на конфликта тази сутрин. Отвън хората започнаха да си правят списък, дълъг и пространен, кой първи, кой втори. В един момент излезе полицай и каза, че трябва да влязат целевите групи. И там вече хората се изпокараха. Може би около час и нещо продължи тази история. Липса информираност у хората, кога биха могли да отидат. Защото когато отидат вече там, те биха могли да видят, че тяхното време по зеления коридор е от 12.30. Но те много искаха да влязат веднага. В момента отворени зелени коридори има само в регионалната здравна инспекция, както и в диагностично-консултативните центрове Света Клементина и Света Екатерина. Те ще работят и в събота и неделя. Там разполагат само с по 3 флакона на ден от вакцината на AstraZeneca, което означава, че в една поликлиника дневно ще могат да бъдат имунизирани 33 души. Нощният кабинет няма да работи през почивните дни. Тази вечер обаче ще бъде отворен, там разполагат с 5 флакона. Навсякъде вакцинацията става след предварително записване на телефоните, обявени в сайтовете на поликлиниките. Петя Иванова за вакцинацията във Варна. Благодаря. Италия блокира износ на ваксини на AstraZeneca за Австралия. В редица държави мерките се затягат и облекчават в зависимост от заболеваемостта. Още за COVID-19 по света и защо пандемията има по-тежки последици в Латинска Америка и Карибския регион в следващата минута. Италия блокира 250 000 дози от ваксината на AstraZeneca, произведени в страната и предназначени за Австралия. Правителството на Рим е първото, което се възползва от възможността да спира експорт на препарати срещу коронавирус. Австралия обяви, че това няма да засегне сериозно имунизационния план, но обяви, че ще помоли Европейската комисия да преразгледа решението на Италия. По-рано от Брюксел обявиха, че подкрепят действията на италианските власти. За първите 3 месеца от годината AstraZeneca ще успее да произведе едва 40% от количества, като причината са производствени проблеми. Ръст на новозаболели в Европа. Според Световната здравна организация, тенденцията е притеснителна. А по данни на Икономическата комисия на ООН за Латинска Америка и Карибите, неравенството и бедността задълбочават COVID-кризата в региона. През 2020 година приходите на около 491 милиона латиноамериканци са три пъти по-ниски от прага на бедността. Това означава, че 8 от 10 души са уязвими. До края на тази година стаден имунитет няма как да бъде постигнат, а затова вакцинирането е от ключово значение. Истината е, че има огромна разлика във възможностите за достъп до ваксините, особено в развиващите се държави. Вече видяхме, че развитите страни пазят препаратите за собственото население. Необходима е спешна и реална международна и регионална солидарност. Ако не бъдат предприяти спешни мерки, тежките последствия ще бъдат както краткосрочни, увеличаване на смъртността, така и дългосрочни, като намаляване на очакваната продължителност на живота. У нас нова акция на пътната полиция. Патрулите ще следят за превишена скорост и отнемане на предимство на пешеходци. Детайлите следват от Тихомир Игнатов. Добър ден! Здравейте, акцията започна рано тази сутрин. В момента се намираме на изхода на София, посока автомагистрала Тракия, където вече е поставена тринога за следене на скорост. Петък е и трафикът тук вече се усеща още от обяд. Това, което трябва да знаят любителите на високите скорости е, че през уикенда от пътна полиция ще разположат над 200 мобилни и стационарни камери. Също така ще се следи дали пешеходците спазват правилата за движение. Скоростта остава проблема номер едно на пътя. През февруари са констатирани 310 тежки катастрофи. Вижте още.
пътна полиция разполага с над 200 технически средства за контрол на скоростните режими. Говорим стационални, стационарни и мобилни такива. Тенденциите са трайни. Масовия контрол, който е от наша страна, показва, че наистина тези нарушения от страна на водачите не остават скрити, не остават ненаказани от страна на пътна полиция. И нашата посока ще бъде именно тази. При последната акция на пътна полиция са проверени над 37 000 шофьори за употреба на алкохол и наркотици. Над 11 000 са установените нарушения. Най-много случаи нахванати с алкохол зад вулана има в София, Пловдив и Бургас. Тихомир Игнатов за акцията на пътна полиция. Благодаря. Състоянието и развитието на армията обсъждат началникът на отбраната, президентът, министърът на отбраната на годишна конференция. Сега оттам включваме репортера ни Александър Марков. Здравей! Да, здравейте! Състоянието и развитието на въоръжените сили, както ти каза, обсъдиха на двудневната конференция на началника на отбраната, висши военни и политици. Днес, за да изслушат до доклада на адмирал Емил Евтимов, присъстваха президент и върховен главнокомандващ на въоръжените сили Румен Радев и министър на отбраната Красимир Каракачанов. Изводът е, че в условията на пандемия, при продължаваща да устарява техника и продължаващ недостиг на финансов ресурс, армията и тази година е изпълнила конституционните си задължения. Президентът Румен Радев алармира обаче, че налета на военните летци, които охраняват българското въздушно пространство, продължава да пада вижте още. Голяма част от тези процеси са в ход, благодарение на упоритата работа на ръководството на Министерството на отбраната, на щаба на отбраната, на всички командири в българската армия. И мога да изразя с задоволство, че за последните 2-3 години въоръжените сили се развиват с темпове непознати от последните десетилетия. И специално да поздравя министъра на отбраната за това, че с неговата много активна работа, именно това изискване, човешкият фактор, военнослужащият да бъде в фокуса на развитието на въоръжените сили, има сериозен напредък. Има напредък и започнаха процесите на модернизация. В същото време изразих и своето безпокойство от някои тенденции, които не са в интерес на развитието на въоръжените сили. Това е на първо място застрашителното продължаване на намаляването на налета на летците, които охраняват нашето въздушно пространство. То е въздушното пространство на НАТО. Налетът продължава да бъде опасно малък. И аз очаквам енергични действия, така че този проблем, неведнъж съм го поставил, да бъде решен в възможно най-скоро време. Знам, че е трудно, но трябва да се прави всичко възможно. Има опасност учебната ни авиация тази година да остане без самолети, което обезсмисля проекта за изтребители. Накрая да кажа, че 2% от военнослужащите в българската армия са заразени с коронавирус. Стана ясно от думите на министъра на отбраната Красимир Каракачанов. Той даде обещание, че проектите за модернизация в армията ще продължат и през тази година, с изключение на този за закупуването на бронирани машини за сухопътни войски, който трябва да бъде променен. Информация на Александър Марков. Благодаря. И другите акценти в емисията. До края на 2022 година всички жилища в България трябва да имат изготвени технически паспорти. Целта е да се види има ли реконструкции, които могат да поставят под опасност сградите. Повечето хора обаче все още не са направили такива паспорти. Някои смятат, че всичко това е излишно, други се притесняват заради средствата, които трябва да отделят. Срокът за паспортите беше многократно удължаван. 65 000 са многофамилните сгради в община Русе. До края на 2022 те трябва да имат технически паспорти. До този момент обаче едва 5-6% от жилищата имат такъв документ. Според наредбата, изготвянето на паспортите ще е за сметка на собствениците и тяхно задължение. Целта е да се установи имат ли сградите технически проблеми и каква е амортизацията им. Според професионалния домоуправител Светелин Цонев, хората задават много въпроси. При какви условия, на какви цени, най-важното, после възниква въпрос за голямата част ни обитаеми жилища, което ние веднъж сме поставили на проблем по наши изследвания, около 30% жилища са празни. Там при какви условия ще нещата, кой как ще ги обработи тях, кой как ще помогне да се изрият собственици, кой как ще заплати. Целият блок трябва да се направи такъв паспорт. Да.
И което, разбира се, е плюс свързано с средства за хората. 500 лева на семейство евентуално, то е много голяма сума. Значи колко пари взимат нашите пенсионери? Ако имат в предвид евентуално при някои земетресение, при такова, нали, да се установи каква е издръжливостта на сградата, не мисля, че този е начина. Който не си направи паспорт, ще бъде глобен. Общината ще ги направи, а после ще си търси парите по съдебен път. Според експертите, всеки собственик трябва да подготви проектната документация на жилището си. Ако собственикът не разполага с документите, то те се съхраняват в общините. Жилището ще се обследва и ако са направени промени извън проекта, това е нарушение. Терасата, отваряне на, нали, на някакви отвори в носещи елементи, дори не носещи, примахане. Това всичко влияе върху носещата способност на самата сграда. А това нещо, когато вече има паспорт, всичко това нещо трябва да бъде отразено вътре в паспорта, което ще даде яснота какво е направено преди това. Има лицензирани фирми, които се занимават с подготвянето на паспортите, а цената ще зависи от самото жилище. Може да намерите фирма или екип от експерти на лицензирани по съответния закон, които до 1000 лева да ви направят един паспорт, а понякога и 10 000 няма да ви стигнат. Ще се направят паспорти не само на жилищата, но и на различни съоръжения и най-вече мостове, за което ще отговарят общините. Тук процесът е дълъг и ще отнеме най-малко 6 месеца. Какви са амбициозните икономически цели на Китай и как страната се готви да промени избирателната система в Хонконг? Отговорите се очакват от годишната сесия на местния парламент. А в Съединените щати четат законопроект от 628 страници. Защо? В репортажа на Теодора Гатева. Ръст на икономиката с над 6%. Целта, която Китай си поставя за 2021. Това заяви премиерът на страната Ли Кацян по време на откриването на сесията на Общо китайското събрание на народните представители. Основните набелязани цели за развитие през тази година са ръст на брутния вътрешен продукт повече от 6%, осигуряване на 11 милиона нови работни места в градските райони, ниво на безработицата от около 5,5%. В хода на пленарната сесия се очаква да бъде приет 14-тият план за следващата петилетка. Очаква се зелена светлина да получи и законопроект, който ще промени избирателната система в Хонконг. Хаосът в обществото показва, че има очевидни вратички и дефекти в сегашните механизми, което позволява на антикитайски сили в региона да поемат контрол, каза заместник-председателят на събранието. Ето защо трябва да се вземат необходимите мерки за подобряване на избирателната система в Хонконг, да се елиминират скритите опасности и рискове и да се гарантира, че патриоти са в основата на управлението на народа на Хонконг. Така Пекин ще може да контролира кой управлява административния район със специален статут. Според критици на документа, това е поредното посегателство срещу демокрацията. А в Съединените щати по настояване на сенатора-републиканец Рон Джонсън се чете текстът на антикризисния пакет на стойност близо 2 трилиона долара, който ще помогне на страната да се справи с COVID-кризата. Проектозаконът е 628 страници. Сенаторът обаче настоя, че всички американци трябва да чуят за какво и как ще бъдат използвани парите. Папа Франциск замина за Ирак. Това е първото му пътуване от началото на пандемията и първото посещение на глава на Римо-католическата църква в мюсюлманската държава. Целта на 4-дневното посещение на папата е да вдъхне увереност на намаляващата християнска общност в Ирак и да насърчи междурелигиозния диалог. В специално обращение преди посещението Франциск заяви: «Идвам като поклонник на мира, търся братство и помирение». Наситената му програма включва среща с един от най-видните духовни шиитски водачи, литургии в Багдад и Мусул. Меса ще има и на стадион Вербил, столицата на иракски Кюрдистан. Посещението ще се осъществи при строги санитарни правила и при изключително засилени мерки за сигурност. Три мощни земетресения разлюляха крайбрежието на Нова Зеландия. Беше издадено предупреждение за цунами, което няколко часа по-късно беше отменено. Най-силният трус е бил с сила 7,9 по Рихтер, според Европейския сейзмологичен център, като най-близо е Северният остров. Местната агенция за извънредни ситуации нареди на жителите да се евакуират. В медиите се появи информация за задръствания и проблеми с движението. По-късно стана ясно, че гражданите могат да се върнат по домовете си, но препоръка да избягват крайбрежието. В Южния Тихоокеански архипелаг и Нова Каледония се вдигнаха вълни около 3 метра, а по бреговете на Перу, Еквадор и Чили е имало вълни с височина около метър. Няма данни за жертви и щети.
В италианския град Сан-Ремо продължава едноименният песенен конкурс. Тази година емблематичният фестивал преминава при строги мерки за сигурност, а в театър Аристон не се допуска публика. Всички участници в конкурса редовно са изследвани за COVID-19, а цената на тестовете е впечатляващите 400 000 евро. За първи път в 71-годишната история на Сан-Ремо изпълнител се включи с запис на своето изпълнение – причината – предполагаемо заразяване. Сред гостите звездите тази година е футболната легенда Златан Ибрахимович, а кой ще бъде големият победител ще разберем в събота вечер. Спечелилият Сан-Ремо получава правото да представя Италия на Евровизия. С това се разделяме. Още новини ще откриете на BNT News BG и в мобилното ни приложение от екипа ни. Хубав ден, довиждане!